Трета част. Това е допълнителната 10-минутна серия от упражнения, които можете да изпълните където и да се намирате. Не ви е необходимо абсолютно нищо. Дори на носи обувки, на ако искате, можете да се обуете. Започваме с разгрявка. Поемете дълбоко дъх 3 пъти. Сложете ръце на кръста и направете няколко кръга с глава. Направете няколко кръга. Внимателно. А сега няколко кръга и с ръце. Сменяме посоката. Кръгове с цялото тяло. Приберете леко краката и раздвижете бедрата. Леко се разкръчете и направете няколко мини напада в страни. Кlepнете додолу, като разпънете хубаво левия крак. Изправете пръстите. Сега на другата страна. Изпънете хубаво. Изправете се и съберете краката. Кръстосайте стъпалата и се наведете надолу, така че да обтегнете задните мускули на краката. Кръстосайте обратно краката и отново се наведете. Сега ще направим няколко кратки упражнения за краката. Разтворете крака и направете 10 прикляквания. Дръжте гърба изправен. Сега правим 10 последователни напада с крака напред, напред-надолу и нагоре. Изправете се. Ще направим още 10 приклякания, но с ходилата насочени напред. Започваме. Представете си, че сядате на стол. Пак ще направим няколко напада. А сега приклякане с прибрани крака и изнасяне на ръцете напред. Прибираме ръцете при изправенето. Още няколко напада. Отпуснете краката. Ще легнем на земята да поработим върху гърдите и корема. Ако нямате килим, можете да използвате мека хавлия. Важното е да имате нещо под себе си. Започваме с лицеви опори. Ще си прибера косата, за да не ми пречи. Сложете ръцете малко по-встрани от ширината на раменете. Ще направим 10 опори.
Седнете назад. Още една серия, но този път дланите ще са насочени навътре. Това упражнение е специално за раменете и трицепсите. Изправяме тялото и започваме. Седнете назад. Последната серия събираме ръцете на ширината на раменете. Отново седнете назад. Изпънете се нагоре, надолу и назад. Сега пак нагоре. Легнете по гръб, за да направим няколко упражнения за корема. Свийте коленете и стъпете плътно. Ще направим малки 20 коремни преси. Следващата серия е от истински преси. Сядаме и леко се отпускаме. Поставете десния си крак върху лявото коляно. Повдигаме главата с противоположния лакът под нея. Сменяме краката и ръцете. Сложете ръцете под таза за по-добър баланс и повдигайте краката. Това е за долните мускули на корема. За да завършим с корема, ще направим 50 повдигания на таза. Стъпваме на краката и повдигаме.
Така. Притиснете коленете към гърдите и отпуснете бедрата. Залюляйте се. А сега седнете и съберете краката под формата на ромб. Хванете ходилата с ръце и притиснете гърдите надолу. Съберете краката и ги обгърнете. Това е за днес толкова.